Здравейте! Това е първи ми клип в канала, който ще си поговорим какво ще има в канала, на какви игрички и така. Първото нещо главно, за което ще говоря, е, че в канала ще цъкаме само на Clash Royale. За сега ще ви показвам апдейти. Също така ще ви покажа някои неща, например бъгове, гличове и такива. И да, ако си чудите с какво записвам клиповете, да ще ви покажа. Ето тук. Адова скрин рекордер. А от какво записвам? От таблета ми, който е Lenovo Tab 3 Essential 7, мисля, че беше. Сигурно не спомня много, защото не скоро и нямам никакви спомени вече. И ако искате да цъкаме заедно, просто влезте в клана ми. Клана ми се казва Tilt Разглок. И всеки може да влезе. Сега да сте активни. Ако не сте активни, не знам, ако не сте активни. Сигурно ще ви кикнат. Най-вероятно. И активни. Ние сме активни, защото имам преди да почвам Friendly Battle. Имаше към 10 човека. Махнете клан честа. И общо заето не мисля, че би трябвало да сега. О, забравих ви кажа нещо също, че ще ви казвам апдейти. Какво ново ще ви за апдейти и такива ще ви показвам. Това за да ви кажа. И да. Какво още? Втора не съм, ако искате да вземете втора и го взех това. Чакам за колата. Говорим. Сега ви покажа клана на моят профил. Истински ми. И истинското ми декче. Пак извичка и вижда. Аз съм Сашо, не искам Сашо. Това са ми приятелите и усилия. Другото нещо, ето ми го дека. Направите го, препоръчвам го. 5 лева сами съм. И съм втора, докато вижте един от приятели. 6 лева и 6 лева. What the fuck? Аз съм толкова нискарен и толкова и се огледам, че 5. Сега ще направя нещо за вас. Това е да отворим просто в час. Това е час, не чаках нищо сериозно.